Здравейте, това е KG, Хюстън, Тексас. Искам само накратко да обобщим резултатите от вчерашния трейдинг. Искам да ви покажа трейдингите, които аз взех на демо акаунт. Долар Франк, ние говорихме, че може да вземем buy трейдинг и взех, може да видите от 1,1130 до 1,1149. Почти всички от тези трейдингс бяха срещу against the current move, бяха срещу основното движение на валутата, за това, че винаги когато ние правим трейдинг срещу основното движение на валутата, гледаме за възможно минимално отклонение от цената, особено ако имаме price action, който е валиден. Виждате, тук е 340.84, това е в долари. Pound CAD buy 1,7843, sell 1,7853, само 10 пипа, но на позиция $200,000 на margin е 170.39. Другото беше pound dollar buy trading отново, позиция $800,000 на margin, купува 1,5248, продава 1,5253, дори по-малко от 10 пипа, $440. Единственият трейд, който не произведе нищо, беше този на Eurodollar, но това е окей, защото виждаме, че цената не достигна. Цената все още днес не е затворен, сега е петък и цената изобщо след започна от клоузинг, затварянето на предишния ден и започна да слиза директно надолу. Най-вероятно цената ще намери сапорт точно където е в момента 1,35 нивото или ще търси сапорт тук на moving average 150 moving average. Както ви казах, ви казах за този трейд, това е double top, triple top, 1, 2, 3, и това се очакваше да стане цената да продължи директно надолу от този triple top. Аз се надявах да има някакъв профит между върха на този бар и 365 moving average, но цената изобщо не въвлече трейдерите, които бяха сложили стопове над върха на този бар, директно се гмурна надолу. Най-вероятно денят ще затвори, има още 2 часа до затварянето на деня, денят ще затвори над 1,3500. Но по принцип 1,3500 ще има съпротивление, ще се явява като сапорт. Ако цената затвори под 1,3500, със сигурност ще има сапорт на 150 moving average. Това е всичко за днес, само обобщение. Приятен трейдинг!